Здравейте, намираме се в новоизграденото помещение в базата на Top Marks, което ще се сглобяват само поръчки за навън, на едро. Това са клиенти, които имат онлайн магазини, автосервизи из Европа и трети страни. В момента имаме поръчка, която трябва да изпратим съвсем скоро. Гоним срокове вече. Това са Audi Allroad предни и задни амортисьори, ML164, ML166, 211-219 предни за E-класа и CLS и в момента се сглобяват още G05 BMW. В момента, в който всичко е готово, опаковаме и изпращаме. Подготвили сме и кашони, транспортна опаковка, с която амортисьорите ще стигнат до нашите клиенти и до крайния потребител. Тук е моментът да благодаря на всички, които ни подкрепят, на последователите ни и на партньорите, с които работим от дълги години. Поздрави от екипа на Top Marks!